Вашата победа 2 на 0 срещу Кораб Съперник, доволен ли сте от това, което видяхте? Да, благодаря. Тежък така двубой се получи, оспорван. Двата отбора показаха добра игра, с малки изключения. Победихме заслужено според мен и старахме още 2-3 чисти положения. Но наистина отбора на Черно море ни затрудни много, за разлика от другите мачове. Има и реванш в Бургас. Варници се заканиха, че ще се реваншират там. При този резултат, според мен е малко трудно ще бъде, но така доста наши футболисти получиха контузия и разтежение. Явно не са подготвили за този двубой, но има време, след една седмица. Ще видим в Бургас реванш. Евентуално предстои финал с Тигрите на господин Борисов. Там какво може да очакваме? Аз очаквам победа. Нема ли е страх от премиерския отбор? Не. От никой не е страх. Тези футболисти, които играят при нас, от никой не може да не е страх. Благодаря, успех.